Здравейте, колеги! Като че ли снимките винаги са ми били най-странната част, защото никога не съм го приемал като част от работата. Приятно ми е да ви пресрещна в Министерството на земеделието. Тази така красива сграда е видяла много велики хора, които са управлявали това министерство. Надявам се, нашия екип и аз като министър никога да не го просрамваме, както историята на тази сграда, така и сектора. Тъй, че на мен се падна, може би, нелеката задача да бъда служебен министър в, как да кажа, стотния кабинет. Като още от първия ден знаете, че нашето министерство е по-специфично и винаги в крайна сметка става нещо. Още от първия ден ние имахме казуса за решаване, затова се забавихме малко и с, как да кажа, представянето на приоритетите, както и с представянето на екипа. Всъщност екипа може би не се нуждае много от представяне. При мен са двамата от колегите. Третия колега, който в момента е заместник министър, е в Министерски съвет, защото има работна група по отношение на газовата връзка, в която нашето министерство включително участва, тъй че по-късно ще се запознаете и с него, всъщност вие го и познавате, но един от заместник министрите, с който аз съм работил и в предишния кабинет, както и с, разбира се, и с другия, се казва доцент Крум Недялков. Негова ще е нелеката задача да отговаря за сектора животновъдство, държавните помощи и регулации, политиката по агрохранителната верига, включително и работата с Българска агенция по безопасност на храните. Господин Георги Събев, разбира се, познате също, работили сме като колеги заместник министри в предишното служебно правителство. Негова ще е нелеката отговорност да оглавява ресора, който отговаря за програмата за развитие на селските райони, за директните плащания, за програмата по рибарство и изобщо за цяло, за целия стратегически план, който следва Министерството да завърши, както и за плана за възстановяване и устойчивост. Господин Валентин Чамбов всъщност е човека, който запазихме от предишния екип. Той е доказан експерт в горския сектор. С неговото назначаване на практика се успокои дадения сектор. Моята лична преценка е, че той е добър експерт и продължаваме на пълни обороти да работим с него. Казах вече, той е в Министерски съвет в момента в работна група, след което отива директно към, знаете, че имаме ситуация на пожар, който въпреки неговото овладяване иска си, как да кажа, грижа, а той е добър стопанин на гората. Че негова ще е нелеката задача да отговаря както за горския сектор, така и за главна дирекция земеделие и регионална политика, както и държавните предприятия към Министерство на земеделието. Към тези колеги заместник министри, разбира се, ще има подкрепление от експерти. Само да кажа, нали, шегата, че Кирил Добрев ще става съветник Министерство на земеделието. Разбира се, не е нужно да я казвам, че е шега и то не е от мое име, но тъй като много хора се връзват, дължен съм да го и кажа, но екипите ще бъдат подсилени от експерти. Такова ще е правилото, защото в трите месеца, които нашия кабинет ще трябва да отговаря за Министерство на земеделието, чака страшно много работа, която няма как да не се свърши. И от тук тръгваме с естествените приоритети. Първо да го благодаря на господин Недялков. Той беше човека всъщност на граничния пропускателен пункт, когато се отвори съответно границата и към настоящия момент информацията е, че няма чакащи камиони. Абсолютно целият ритъм на работа е в нормален порядък. Негова ще е отговорността и по отношение на това да, как да кажа, успоредно, разбира се, с цялата помощ на държавата и агенция най-вече по храните, където те са водещи, нормалното положение на сектора в агенция по храните да продължава да е такова, каквото е в момента, защото нашия екип от първия ден, благодарности и към министър-председателя, специални благодарности към вицепремиера Демерджиев, но половината правителство още от първия ден, 4 дена, работеше по казусната ситуация, защото правителството идват и си отиват, но държавата оставя. Тя не трябва да спира да работи. Текущо мога да ви дам информации за пробива на IT-системата и на официалната система ВЕТИС на Агенция по храните към настоящия момент. ВЕТИС до голяма част е установен, административните услуги на 85% са пуснати, сайтът е пуснат в действие вече, тъй че ситуацията и там се овладява. Както казах, малко с летящ старт трябваше да оправяме редица от проблемите, но не са и само тези.
405 забележки, или по-скоро отметки е правилната дума да кажа. Продължаваме комуникацията на пълни обороти с Европейската комисия. Вече беха направени редица срещи, имаме план, имаме и, как да кажа, нелеката задача да го завършим и амбицията е октомври месец да сме завършили, финализирали стратегическия план с комуникация, пак повтарям, с Европейската комисия и директно гледане от страна, включително на политическото ръководство, на казусните ситуации вътре в стратегическия план. Може би, как да кажа, този стратегически план трябва да кажем на хората, т.е. какво значи. Това е всичко, което държавата ще прави следващите 5 години. Това е и програмата за развитие на селските райони, това са и директните плащания и всичките политики, свързани с подпомагане, включително с законодателство, които държавата ще трябва да прави в следващите 5 години в сектор земеделие. Нелека задача, тежко експертна задача, които обаче оправдават и моя избор за заместници и за екип, който да работи, защото няма никакво време за учене, а има много работа. Планът за възстановяване и устойчивост. В частта му, която се отнася до Министерство на земеделието, всъщност предварителните планове казват, че септември-октомври трябва да почне изпълнението на съответно на плана. За да почне обаче, трябва да се напишат съответно всичките документи, които да го предлагат. Тоест, той е като програма за развитие в селските райони в умален вариант. Само че към този настоящ момент не е започнала работата по написването на документацията, наредбите или насоките за кандидатстване, както искате го наричайте, по отношение на не просто освояването, а прилагането на плана в цяло, за да има ефективност, крайна сметка, от тези средства. Защото не е въпросът само да се разпределят някакви средства, е въпросът е когато влизат, те да влизат така при земеделските производители, че да има ефективност от тях. Тоест, накрая да има повишаване на брутния национален продукт от земеделие, по-добра пазарна ситуация в държавата и развитие на сектора. От нас няма да чувате думичката само усвояване, т.е. ние не търсим просто усвояване, търсим ефективност. В нелеки времена сме и всяка стотинка трябва да е разумна. Успоредно с бъдещите политики, които вече казахме, тежко е предизвикателството по завършването на сега съществуващата програма за развитие на селските райони. Ако има слабо звено в Държавен фонд земеделие, то е по отношение на договорирането. Над 2000, даже доста над 2000 са проектите, които са текущи в Държавен фонд земеделие, които трябва да бъдат обработени. Включително в това число не се включват и всичките анекси, които трябва да бъдат направени, но не е лека задачата, като там вече мислим за цялостен екшен план. Предстоят ни срещи с ръководството на Държавен фонд земеделие тези дни. Днеска сме искали и вчера сме искали информация, която на практика да видим цифрите, включително и как да преструктурираме така работата, че да почнат да се наваксват много бързо дадените досиета. Защото ако обявим още прием или не свършим тази цялата работа, няма как да станат нещата. А експертите не може да си ги назначиш просто от някъде един експерт, за да може да свърши такава работа, трябва да се учи с години. Казвам го от собствен опит. По отношение на жътвата, трябва да успокоя българските граждани, че няма да имаме абсолютно никакъв проблем с изхранването по отношение на населението на България. Реколтата е добра, макар и по-слаба от миналата година. Средните добиви са нормални, надминават 500, стигат до 600 кг. Зонална е картината. Няма да се изкушавам да влизам в подробности, защото при мен е, как да кажа, малко е по-различна историята. Аз наистина знам ситуацията в цялата страна, включително е област по област. Завършва жътвата и на ечемика, но реколтата е добра, не чакам и кризисни ситуации. Има, разбира се, ситуации, включително които вече анонсирах, по отношение на проблеми, свързани с реколтите, които влизат от Украйна. Тук съм длъжен да кажа обаче, не казвам нито дума лоша за Украйна. България е солидарна държава към Украйна, но продължаващата война там на практика затруднява редица неща в граничните държави, които помагат на Украйна, най-малко логистично през пазарите си, през пристанищата си, през складовете си. Това, което наблюдавам лично е, че в България, Румъния и Полша се получава евентуална криза на свръхпредлагане, защото влизат големи количества, тъй че там имаме допълнителни идеи, работим, включително по хипотези,
свързани с допълнителни искания към Европейската комисия, но може би трябва да спра до тук, защото практиката на нашия кабинет ще е да говорим нещата тогава, когато се случат. Но имаме план как допълнително да подпомагаме и българските земеделски производители, защото топ приоритета, единствения приоритет в нашето министерство основен са земеделските производители, преработватели в България. По отношение на горите, много бързичко ще трябва да наваксаме, има забавене по отношение на добив на дървесина. Сами знаете обаче, че заради повишаването на цените на основните горива, то тървата като такива, търсенето значително се е повишило. Това, което искаме да направим и да преструктурираме, е да осигурим приоритетните групи дърва за огрев, защото това е топ приоритета. Още от тази седмица ще има план как това да се осъществява и как на практика да не оставим някой на студено в зимата. Казвам го сега, не го казвам при първия сняг, защото сега е момента, в който може да се реагира. След това ще е късно. Разбира се, имаме ограничения в 1000 аспекта, т.е. не можем да почнем да добиваме нови гори, не можем да преоменяме законодателство, но такова каквото заварваме, всичко, каквото може да бъде направено, ще бъде направено. Това са основните приоритети. Има, разбира се, и много други. Има приоритети, свързани с това, че държавата не може да спре да работи. Всичко, което е направено от предишния кабинет и което е добро, ще бъде продължено. Всичко, което трябва да бъде коригирано поради грешки, недостатъчна експертиза или подценяване, разбира се, ще бъде променено. Нашия кабинет се очертава да работи наистина на много бързи обороти при ограничено с 3-месечен мандат. Нямаме и Народно събрание, но разбира се, при старта на Народно събрание ще има редица законови актове, които ще бъдат подготвени от Министерство на земеделието, за да може каквото и да става, държавата не спира в крайна сметка да работи. Всички работим за държавата и аз като министър на земеделието ви уверявам, че се взимам напълно на сериозно като такъв. Тоест, ролята на кабинета при подготовката на изборите, никва намеса по отношение на структури на Министерството на земеделието в политическия процес, като политически амбиции, включително на който и да е. Нормално протичане на процесите, функциониране на Министерството на земеделието и много бързи обороти. Критерия е само един и то е работа и експертност. Няма други такива. Разбира се, може и да има много други неща, които ще трябва да отбележим, но нека оставим вие да зададете вашите въпроси. Ще се възползвам, разбира се, и от възможността да вкарам и други, как да кажа, интересни неща, стига да ме попитате за тях. Тъй, че колеги, вие сте. Всъщност, колеги, е много претенциозно. Никога не съм бил журналист в интерес на истината, но е професия, която е достойна. Мога ли да задам? Така, успех ви желая за краткото време, което имате. Имам два въпроса. Първо, при приемане на кабинета от министър Иванов казахте, че ще работите по приемане на нужното законодателство. За какво по-конкретно планирате става дума и как се го представяте при липсата на действащ парламент? И на второ място, експертите външните, които привличате, в кои области най-много ще ви бъдат полезни, къде най-много куца и те ще помогнат? Хубав въпрос. Може би тук е мястото да обява нещо. Освен всичките експерти, които ще привличаме, ще кажа в какви сектори на практика трябва допълнителна експертиза или повече хора да работят нещата, защото оборотите са бързи. Аз лично, както добре знаете, съм изкушен винаги от младите хора и младежката политика. Въпреки, че вече не съм такъв или поне се мечтая да съм такъв. Със старта на учебната година възнамерявам да взема в политическия кабинет пряко един студент, който да е свежата мисъл в екипа. Той ще има равни права с политическия кабинет. Необременена мисъл на един млад човек, който разбира нещата по различен начин от това министерство или от тази сграда. За мен свежия полах и, как да кажа, необременността, дори и неопитността е нещо, което трябва да присъства. Няма правила, не е нагласен човек. Ще ги обявим и в съседните дни. Наистина искам да има човек, който да не изкарва от обувките си, защото когато си професионалист, когато гледаш обаче определения сектор,
може би и заковаряваш някой път. Затова искам наистина един човек, който ще има равни права вътре в политическия кабинет и със старта на годината ще изберем такъв, разбира се, от университетите, които в крайна сметка са близки и са в сектора на земеделието. Това първото. По плана за възстановяване устойчивост и по-стратегическия план и по-довършване на програмата, да, ще поканя и вече съм поканил експерти, които ще почнат да гледат заедно с експертите различните текстове, защото тук вече говорим за опит и за много бърза реакция, която трябва да направим. Знаете, че стратегическия план е нов инструмент. Системите трябва да се правят включително, които ще правят контрола, включително сателитния контрол. Всичко е ново. Имам щастието да съм, може би, един от малкото, да не кажа единственото политическо лице, което пряко е програмирало няколко пъти при това програмата за развитие на селските райони. Тъй, че и аз пряко с експертите ще сядаме на една маса и ще разпределяме задачите, за да може това цялото нещо да стане. Защото наистина сроковите са много малки, има много работа за свършен, за съжаление, без критика към колегите, но редица от нещата са били, как да кажа, малко подценявани или сроковете са били подценявани, но това е основното нещо, което много бързо трябва да се направи. Успоредно с това да не спирате всички останали. Тук е завършването на програмата, защото знаете, че включително общинските проекти беше гласуван закон по отношение на актуализацията на обществени поръчки, защото цените се дигнаха. Тези 2500 проекта трябва да бъдат обработени. Има казусни ситуации. Днеска гледахме включително няколко от тях, защото ни предстои среща координационна с Държавен фонд земеделие, тъй че тук ще има наистина задача такава. Що се отнася до законодателството? Това, че в момента няма Народно събрание, е наистина ограничение. Тоест, ние не можем да правим неща, които да променяме закони. А повярвайте ми, знайте ми личното мнение, не се познаваме, не се виждаме за първи път. Според мен законодателството по отношение на земеделието иска много сериозни реформи. Защото трябва да има и стратегически цели. Но това не е ролята на един, как да кажа, служебен кабинет. Това, което обаче ще направим, всичките необходими неща, които са свързани с нормалната работа и приемането на обнародването по-скоро на стратегическия план, т.е. неговата законова рамка, всичките закони, които трябва да се напичат във връзка с тази цялата материя, които са задължителни да бъдат приети преди нова година, ще бъдат на масата на председател на Народно събрание, когато в крайна сметка излизаме от това министерство след 3 месеца. Т.е. няма да си затваряме очите и няма да поставяме държавата в ситуации, в които има несвършена работа. Включително и сигнали, получаваме включително от медиите такъв тип сигнали, правим различни проверки, тъй че работата наистина е на бързи обороти. Някой друг, заповядайте. От Синор ПГ, Катя Стоилова, имам следния въпрос. Очакват ли се кадрови промени в някои от подопечните ви агенции? Всичките, нали, не говориме само за тези, където до сега кипеше, вреше и кипеше. И втория ми въпрос е малко свързан с въпроса на Диянка. Конкретно за Националния стратегически план. Колко наредби са необходими, след като за закони не можем да... Тоест, ще бъде ли блокирана част от програмата ви поради липса на законодателство? Благодаря. Позволете ми да почна от по-важната част, а тя е втората. Закони трябват. Тоест, стратегическият план трябва да се въведе в българското законодателство с промяна на закона за земеделските, не с промяна на закона за земеделските производители, за подпомагане на земеделските производители. Сегашната програма, включително условията за подпомагане, директните плащания са елемент от този закон. Т.е. той трябва да се промени, да се напишат новите основания, да се дефинират всички условия площни и така нататък, за да може да бъде приложен стратегическия план от нова година, казах. Включително и системите, които има много тежко изоставане, а механизма е съвсем нов. Знаете, че трябва да спре включително проверките на място, всичко минава с сателитен контрол, тези системи не са готови. Тъй, че там ще трябва на стендбай просто да работим буквално денонощно. И пак казвам, няма да си затваряме очите за проблеми, а тези неща трябва да бъдат наваксани. Тоест ще оставим добро наследство на редовния кабинет, оправяйки всичките тези проблеми. Що се отнася дали може да спре процес?
имаме и план Б. Тоест, има и варианти, основните неща да тръгнат и по друг начин без законодателство, въпреки това законово. Макар че това ще е нещо, което аз лично не предпочитам. Но има и такъв план, има и такава възможност. Да успокоим земеделските производители, че първо ще си получават нормално субсидиите, защото при тази трудна година са необходимост и то в срокове. И второ, няма да допуснем това да стане. Пак казвам, има възможности и без това, но нека в момента да не мислим, не искам да казвам повече, защото според мен нормалният начин в една законова парламентарна държава е това да става в парламента. Другото, не че не е възможно, не го предпочитам лично аз. Що се отнася до кадровите промени? Не знам как да ви кажа. Не познавам правителство, което да е перфектно. Нито министър, който да е перфектен, нито служител, който да е перфектен. Нито познавам правителство, което не е направило нито една промяна. Критерия ще е един и той ще е работа. За как да кажа, голямо нещастие на жена ми, аз съм работохолик. Който не може да издържа на ритъма, а той ще е висок, повярвайте ми, разбира се, че може да има и смени. Но разбира се, министерството няма да се лишава от качествени кадри, когато те си вършат работата. Пак ви дадах примери с фонда. И той един експерт, за да може да гледа досиета, трябва една година просто да ги гледа, преди да почне да ги работи. Тъй, че кадровите промени, не чакайте нито реваншизъм, нито как да кажа, нито целенасоченост. Разбира се, че промени ще има. Гарантирам ви, че са много по-малко от това, което заварихме като промени. Но без политизиране и без политик. Само политики. Докато съм министър, да, може да имам собствените си партийни пристрастия. Всеки от нас има правото на такива. Но докато съм министър в това министерство, ще се държа като надпартиян. Заповядай. Само в допълнение към стратегическия план, кажете, крайната дата, до която със сигурност всичко трябва да е изчистено с Европейската комисия. Трябва да сте го изпратили, трябва да имате окей. Това към стратегическия план. Понеже казахте, че ще бъде предизвикателство довършването на програмата за развитие на селските райони, има ли рискове там да загубим средства предвид залежалите проекти, които трябва да се обработят? И последен въпрос за сега от мен. Какво ще предприемете по отношение на нормализиране ситуацията на капитан Андреево? Защото аз помня какво казахте в началото, но това не означава, че утре няма да стане някакъв друг екшен. Там ситуацията е много динамична. Нека поред да ги караме. Няма крайна дата, но ние не се успокояваме от това. Нашата амбиция е да сме завършили цялата процедура, включително къде да са някои от екологичните параметри между първи и втори стълб. Комисията намира недостатъчна амбиция в нашата електронизация и предоставянето на електронни услуги. Има компоненти, които са абсолютно нови. Знаете, че зелената сделка е тежко предизвикателство. Включително да ви кажа, че каква е разликата и колко внимателно трябва и експертно да е цялата работа. Едно време директните плащания се плащаха просто като стандарт, т.е. нямаше изисквания към тях. Целият стратегически план трябва вече да има индикатори, които се изпълняват и по първи и по втори стълб, т.е. и при директните плащания, при програмата и при всички други инструменти. И ако не изпълниш индикаторите или не ги планираш правилно, то има тежки рискове. Да не говоря, че трябва да има буфери, къде можеш да устояваш, да усвояваш допълнителните средства и то по приоритетите, защото в сегашната програма няма много такива и затова си говорим за загуба на средства. Тоест, програмирането не е лесен процес и ние напълно отговорно го съзнаваме. Иначе още след една седмица мога да пуснем забележките и да кажем, че сме си свършили работата. Това не значи, че сме свършили обаче. Тоест, с ясното експертно начало, което всеки от екипа има, ние го взимаме на сериозно, защото това е много важно. Не знам дали се осъзнава. Но каквото си напишем, такова ще си изпълняваме. Не е вярно, че Европа диктува огромна част от правилата. Да, има рамки, но по тези рамки
Ние казваме нуждите на държавата и какво трябва да се прилага, включително малки зелени плодове, зеленчуци и тем подобни неща. Стратегическият план включително съдържа препоръки за промяна на закони, за да се изпълнат някои от индикаторите. Тоест, това е наистина тежка експертна работа. Не бързаме, но искаме и, как да кажа, да има повече време, за да може да се довърши процеса, докато е служебния кабинет, пак казвам, за да оставим добро наследство на колегите. Що се отнася до загубата на средства? Аз мисля, че единствения май ресорен замминистър, който няма загуба на средства, съм аз. Или те са минимални, айде така да кажа. Моето, как да кажа, професионално битие в Министерството, след, разбира се, земеделски производител и след агрономската ми диплома, макар и трето поколение, дето се казва, беше в Държавен фонд земеделие. Аз знам процес, знам и възможностите. Знам, че има страхотни експерти и в Министерството, и във фонда. Нямам практика някога да съм пържил експертите си, казано на разговорен език. Когато един експерт иска да работи, той може да направи много неща. Тъй, че трябва да измислим варианти, за да няма текущи загуби. Искаме отчетите от Държавен фонд земеделие и цифричките, включително и плановете по отношение на правилото N плюс 3. Това значи кога изтичат дадените срокове и каква е възможността и очакваните резултати от тях. Има средства в свободни в програмата, но има и нужда на земеделските производители. Това, по което работим, е бързичко да има, как да кажа, условията да бъдат усвояване средствата, но не просто пак повтарям заради самото усвояване, а заради нуждите и ефективността, които трябва да има за българското земеделие. Може би по-нататък след седмица ще имаме точните цифри и цялостен план. Но аз лично няма да говоря за цифри, без да имаме обаче и план. Защото само да кажеш, ами то може да има загуби. Не, искаме да се борим до последно за всяка стотинка. Що се отнася до капитан Андреево? Както виждате, е първия път, в който се появявам. И коментирам включително и темата. На първия час, след като приех символично министерството, на първия час буквално, половината министерски съвет беше при министър-председател в системата капитан Андреево. Буквално. И вицепремиера, и министър на вътрешните работи Демерчиев, и колегите от службите, и директора на Агенция по безопасност на храните. Да, отговорна Агенция по безопасност на храните. Знаете компетенциите повече от добре. Но това, което показахме, че има държава от първия ден, благодарности към колегите, защото традиционно правителствата си пишат между министрите и тежки писма, сини отговори по няколко месеца, смея да твърда, че комуникацията в този служебен кабинет е по телефона на 15-та минута. Затова в крайна сметка в момента няма напрежение на границата, опашката е изчистена, т.е. няма чрезвичайни гранични събития, айде така да кажа, ситуацията е спокойна. Имаме готовността като държава, пак казвам, да се гарантира нормалните процеси в държавата, включително в Агенция по храните и нейните дейности. Споровете най-вероятно ще продължат няколко години. Мен ми се струва, че пиара в цялата история е малко повече. Да, колегите са почнали едно добро начинание според мен, но не са били достатъчно готови структурите и екипите да поемат тази цялата работа. Въпреки това, това се струпва при нас и ние сме длъжни да решим нещата. Но пак казвам, без фойерверки от наша страна ще говорим тогава, когато проблемите се оправят. Но докато текат всичките съдебни спорове, всичките спорове между агенцията и частни фирми, то има държава, която ще продължи да функционира и това не трябва да пречи на нормалните процеси, които в крайна сметка трябва да се извършват. Граничният пункт е елемент от националната граница и от европейската граница. И ще продължи да е такъв.
Въпреки, че да, премеждието беше голямо няколко дена, лично аз първите три дена не съм спал и не съм само аз да ви кажа. Тук благодарност и за господин Неделко, защото той беше човека на границата. Мартин Иванов, Нива БГ. С един ми въпрос ви връщам към плана за възстановяване. Оптимист ли сте, че през октомври, ноември може да започне въобще да бъдат отворени някакви процедури за кандидатстване по проекти, при положение, че до тогава няма да има законодателна власт, която да направи нужните промени, които се налагат на ниво закони? Първите средства трябваше да бъдат, да дойдат у нас по този план през юни-юли, но този хоризонт се, явно се отдалечава се. Втория ми въпрос е свързан с това, че колелото се върти, но сега ще приберем тази реколта, но идва следващата сидба на кампания. Планирате ли да нотифицирате пред Брюксел нови държавни помощи за фермерите, конкретно за подпомагане за закупуване на семена и торове? И третия ми въпрос е относно горските политики. Предполагам, знаете там, че след 23-та година трябва да се промени ролята на държавните предприятия в горската индустрия. Наясно ли сте там? Имате ли там вече някаква представа какво ще се случва след началото на новата година? Ясно, че за сега агенцията остава към Министерството. Вие имате ли виждания къде трябва да е нейното място в бъдеще? Благодаря. Не, ПВО. Всяко министерство има специфики. В Националния план за възстановяване и устойчивост по прилагането на нещата, свързани с нашето министерство, има 4 мерки. Тези мерки ще бъдат разписани и ще са готови за стартиране. Мисля си, че няма да позволим, в крайна сметка, загуба на средства там няма да има, дори да не могат да стартират всичките в началото, поне най-важните или как да кажа, тези, които могат да стартират първи, които са с по-голям обхват при това, ще се справим. Нямаме друг избор. В смисъл, какво очаквате да ви кажа? Не беше тежко наследството, не няма написано. Да, истината е за 4-те мерки, че има 4 бели листа. Листовете ще се попълнат и нещата ще тръгнат. Що се отнася и до третия тук въпрос, защото той е част от тази цялата сфера. Да, горските предприятия, но от изискванията на практика, които имаме като държава, по отношение на статута на самите горски предприятия. Тук са и 6-те горски предприятия, да, тук и как беше РВД, НКЖ, редица предприятия от държавния сектор. Да, ще се справим, няма да има проблем. Търсим най-добрия вариант, как на практика това да се случи. Дали ще са търговски дружества, дали ще са агенции, дали ще опциите не са чак толкова много. Това, което ще направим, е цялостен анализ по отношение на това какво трябва да се случи с тях. Но това не значи, че се закриваме горските дружества или нещо от сорта, или ще има тежки преструктуриране. Формата на горските дружества е устойчива, работеща, макар и с различните кусури, които има, но това няма да е пречка. Тоест, ние за взимането на решението, Министерството ще е готово с цялостния анализ, с нещата, които трябва да може да се вземе решение по отношение на горските дружества. Това не е само проблем и в Министерството на земеделието. Редица са министерствата, които имат такъв тип, как да кажа, затруднения. За следващата кампания. Първо да кажа, реколтата не е рекордна. Реколтата е нормална, по-малка от миналата и от по-миналата година, но е добра. Тоест, няма да имаме съществени проблеми. Проблемите обаче всички се радвахме, когато... Ще може ли, колешки, само микрофона, че става микрофония? Всички се радваме, поне земеделската част, които цените някак си се дигат, но идва по период, когато цените падат. И тогава се създават кризи. Зърния сектор го гледаме с огромно внимание, както и плодове и зеленчуци в интерес на истината, защото непредвидени количества влезнаха и в нашата държава, в това число и плодове и зеленчуци от Молдова. Тъй, че търсим всичките варианти и не само на държавни помощи. Но по-скоро искам да спра до тук. От първия ден работим по хипотези, свързани с допълнителни възможности, както за подпомагане, така и за политики. Следващата седмица чакайте действия, имаме и комуникации с браншовите организации,
защото аз самия, както знаете, всъщност май имам повече стаж като председател на браншова организация, отколкото като ръководител в Министерството на земеделието. Аз се чувствам част от сектора и съм част от него. Тъй, че може би и това завързва нашата работа. Възможно ли е да върнете изкупуване на зърно за държавния резерв? Извинявайте, в тази връзка. Вижте, тая тема винаги е била интересна, но колко са количествата, които могат да изкупи държавния резерв? В смисъл, държавния резерв си е държавен резерв. Той най-вероятно ще изкупува нужните количества. Но те ще са далеч-далеч недостатъчни от цялата реколта, която имаме. Тя ще е към 6 милиона и половина, да речем, тона. Въпреки, че още е рано за тотални прогнози. Плюс това, аз бих заострил вниманието си към пролетниците. Защото знаете, че всъщност беше говорено, че няма голям внос на пшеница. Да, сигурно е така. Ама ако си говорим за слънчогледа, май не е така. Тоест, има частични проблеми, включително и слънчогледа. Имаме много евтин влезнал слънчоглед в държавата, складовете са пълни, а нашата икономика има толкова складове, толкова пристанища и някакъв оборот. Когато има допълнителни неща, пак казвам, нищо лошо не искам да казвам за Украина или за отношенията ни с нея. Тоест, ние помагаме. Но въпросът е, че това в крайна сметка, тази солидарност създава и допълнителна конкуренция на нашите земеделски производители, а солидарността в Европа е цялостна. Да, може на другия край на света или на другия край на Европа да има липси, но в България се получават, как да кажа, изкривяване, защото реколтата се прибира един път. Обещавате, че другата седмица ще имате по-конкретни отговори в тази насока, така ли да ви разбирам? Да, ще има повече яснота, но нали не очаквате да кажа нещо, което предварително може да, как да кажа, да провали предварителните ни замисли. Затова съм в крайна сметка предпазлив. Не, че не знам цели екшен план, нали аз съм го писал или аз съм го измислил заедно с колегите, разбира се. Но нека да стават нещата, тогава да ги говорим. Пиара не може да е сметка на ефективност. Министър Гечев, да попитам едно нещо от Диана Александрова, съм от Агротиви, за един друг не по-маловажен проблем. Пресичането на ливадната пеперуда на приятелите като стъблен пробивач и видовете нощенки. Обмислили ли сте варианти? Вече не може да се палят стърнища. Някои от активните вещества излизат от употреба и виждаме опасност от намаляване на добивите. Прогнозата и сигнализацията, която в Багова я няма. Моля само, нали, да не говорим един върху друг. Точно пък въпросите, свързани с агрономическите неща, някакси ми са по-лесни, защото ми е пряка професия. Да, и заради, как да кажа, извънредния внос в България от други държави, се получават намножаване на определени неприятели. До тук говорим само за неприятели, защото дано да няма и, как да кажа, и растителни видове, такива най-общо казано. Но да, има индикации, имам сигнали от различни браншови организации, аз съм го виждал на пряко, на определени неприятели има различни намножаване. Това, което мога ви кажа, че вече има създадена работна група, лично аз възнамерявам да пратя колеги на място да се убедят в това, защото наистина проблема е голям. Когато една хармонизирана система се дебалансира, много продукция от друга държава и то трета страна, защото там разбира се, че в третите страни няма ограничения за препарати, които имаме в Европейския съюз, торове и така нататък и се получават различни неща. Сега баш допалене на стърнищата, това е много крайна мярка и Европа никога не е приветства много добре, но да не изпревярваме събитията, има варианти, включително и чисто агрономически, които може да се направи въздействие. Но работим по въпроса и то ще бъде в крайна сметка заедно с браншовите организации. Там ни предстоят срещи съвсем скоро, но колегите работят, този е голям проблем. Казвам го, защото намножаване на извънредно голямо количество вредители се чисти няколко години, не само една. Господин министър, миналата година служебното правителство, от което и вие бяхте част,
включи в тези мерките за COVID, тази година има и за войната, която в момента върви, и новорегистрирани земеделци през същата година. Тази година правителството на вашия предшественик и на Кирил Петков отново изключи земеделците, които са регистрирани 2022, на практика те са лишени от всякаква помощ. Тъй като обявихте, че имате план, с който за допълнително подпомагане, смятате ли да приложите тази мярка, която миналата година то не беше нещо значително за тези новорегистрирани земеделци и те да получат същото подпомагане, каквото получават и останалите земеделци? Още повече, че има случаи, при които земеделският стопанин е починал, друг поема стопанството и реално той не получава и лишен от всякакво възнаграждение, въпреки че е декларирал доходи и така нататък. Благодаря. Предлагам ви още 2-3 въпроса, защото тръгнахме в много експертни неща. Не ме е страх от отговорите на такива въпроси, напротив, предпочитам ги, но ще имаме достатъчно поводи, както и колегите от различните ресори ще дадат различни изявления и интервюта следващата седмица вече по съвсем конкретните неща, включително и на съвсем специализирани въпроси. Хубав въпрос, това винаги е, как да кажа, май необходимото зло при баланса. Откъде идва тая цялата работа? Защото когато имаш такъв тип подпомагания, трябва да имаш базата, на която да ги подпомогнеш. Когато данните не ти са готови за сегашната година, т.е. не са обработени, кои са земеделските производители, с какви територии са, ти подпомагаш на миналогодишната база. И там се получава аномалия с тези, които са сегашната година, а ги няма в предходната година. И съответно, да, ще проверим методиката, ще изчислим кои са дадените хора и ще търсим допълнителен инструмент, който на практика да внесе равноправие, защото тези хора са реални, те са живи, те са отглеждали дадените култури, но за да може по-бързо да стигна средствата, този подход се прави. Да, ще проверим каква е разликата между миналогодишните и сегашните земеделски производители и ще намерим допълнителен инструмент. Схемата Ди Минимис е налична, има и пари по-настоящем по мнение, тъй това е правилно да се направи, тъй че ще търсим такива варианти, ще го проверим още до края на седмицата. Може ли един уточняваш само въпрос по отношение на капитан Андреево? Ще запазите ли ситуацията на храните, т.е. плодовете, които преминават през капитан Андреево, да се проверяват за пестициди в Националната референтна лаборатория в София, а не на частна лаборатория на границата? По-настоящем лабораторията, която е единствена акредитирана и призната за това с нарочен акт от директора на Агенция по храните, решението е в агенцията, тя е компетентни органи, такава. Това, което очаквате от Министерството на земеделието е да спазва 100% в законите, каквито и да са. Моля, Това, което мога да ви кажа е, че карайки по законите, ние ще правим това, което в крайна сметка имаме възможност и трябва да се случи. По-настоящем лабораторията, която обработва данните, е Националната лаборатория в София, както и няколко други звена. Който и да работи обаче пробите, казах. Казах, че 3-4 години най-вероятно ще продължат юридическите спорове. Това не значи, че трябва обаче да затворим границите и държавата, докато се решат споровете. Тъй, че това, което ви обещавам, че със всички средства на държавата, не само на Министерство на земеделието, процесите нормалните ще продължат. А споровете са там, където има място. Нали? Минаха годините, които трябва в крайна сметка да изправяме един срещу друг хора и да се плашат и да се побутват от ляво от дясно или да лягат пред камион или курички. Нали? Не би трябвало в 21 век да случва това. Тъй, че най-цивилизовано и законово ще подхождаме към всеки от нещата, но при гарантирана държава и процеси, които трябва да протичат, колони не трябва да има. Още повече, че знаете, че предстоят месеците с най-много плодове и зеленчуци. И да напомна само, границата на Република България с Турция е европейска граница. Когато имаме 5-600 и 1000 тира на границата, може да си ги чакат и в Норвегия, може да си ги чакат и в Франция. Най-малкото не трябва да, как да кажа, да ставаме смешни като държава. Тъй, че държавност на 100% е гарантирам ви го. В този ред на мисли ще бъдат ли заведени нови дела срещу Евролаб, както обяви шефа на Агенцията по храните? Про...
Професор Дъскалов е директор на Агенцията по храните. Преценката на Агенцията по храните е такава, каквато е. Това, което имам като ангажимент, е дадено включително и от премиера, е да има нормалност във всичките такива неща. Тоест не очаквайте различна позиция или ние да се противопоставим на предишните решения, които са ставали. Тук може би е момента да кажа, че и лично от президента и от мене господин Христанов беше поканен да продължи да взема поста земеделски министър, тоест заместник министър. Решението беше негово, но това дали той ще продължи или ще продължат нормалните процеси, няма никакво значение. Казах ви, законови ще са нещата. Другите спорове са съда. Ние няма да коментираме съдебни решения, а ще пазим закона какъвто е такъв. Извинете, може ли аз да задам един въпрос? Ама има връзка, свършвам на секунда, само Зоя Велинова, БНТ. Като казахте господин Христанов, искам да питам доцент Недялков, вие някакви заплахи към вас има ли в момента, нещо да допълните и как се чувствате след като бяхте на границата? Благодаря. Мога да ви кажа, че със сигурност е уморен, като прях свидетел. Господин Делко, заповядай. Да, със сигурност една тежка бесънна нощ. Нормално е да съм изморен, но не съм получавал заплахи. И какво ме питахте, как се чувствам след посещението? Може да добавите още, което е неказано, искате да все пак да ви дадем думата и на вас. Чувствам се добре след посещението. Работата беше свършена, в крайна сметка задачата беше да отпушим границата. Това се случи и доколкото ми е известно, в момента работата върви нормално, трафика е облекчен, пробите се изпращат регулярно в лабораторията. Това е, което мога да добавя от мен. Ето ще допълна няколко неща. Казва се капитан Андреево, пак казвам, в момента за нормалната работа в капитан Андреево и защо всичките тези решения, помежду другото казусите не тръгват дори от предишния кабинет. Казвам го като пряк свидетел, макар че не ми бега в същия ресор. Това няма значение. Но цялата държава, пак казвам, не само Министерство на земеделието, не само Агенция по храните, а и Министерство на вътрешните работи, което пак се ползвам от момента да им благодаря. Включително юридическите документи се гледат както от Министерство на вътрешните работи, така и от Министерство на правосъдието, за да сме сигурни в, как да кажа, в максималната експертиза и правилност на документите, които се издават, попълват и всички други такива неща. Тоест, държим се като държава. Наистина в целия куп, не само Министерство на земеделието. Нека да е последен въпрос. Ще имаме толкова неща има в Министерство на земеделието, които трябва да си кажем, които ще имаме възможност. По настояване на зърнопроизводителите, вашия предшественик обяви проверки на внесените количества зърно от Украйна, включително и за радиация, защото се носиха такива неща. Какви са резултатите? Има ли резултати? Има текущи проверки. Днеска ще се запознае с текущите резултати, но от тук мога да ви кажа, че аз самия предвиждам допълнителни мерки. Не по спирането, разбира се, на зърнени култури, но има неща, които още могат да се направят. Не да се забранява, а да се знае къде е потока на зърното, то да не се смесва с български количества, за да може да има ясни сертификати за произход. Аз твърда, че българската пшеница е по-желана, защото отгледана с европейски стандарти има по-добро име, ние сме се го извоювали като такова. Тъй, че има допълнителни неща, които могат да се направят, очаквайте ги и тях крайна сметка. Всичко, което... Моля, само един уточняващ въпрос ще ви задам. Заместник министър Чамбо, освен до сегашния, така ли да разбирам, освен до сегашния ресурс, държавни предприятия, горски и така нататък, ще поеме и горския сектор, този ресор, който е бил на предишния заместник министър Христанов. Така ли да разбирам нещата? Ама той,
колегата Чамбов отговаряше за горите. Той е горски. Той отговаряше за горите, за държавните горски предприятия, а господин Христанов отговаряше за горския сектор. Затова искам уточнение. Чакайте. Списание гора. Ще кажа следното нещо. Бъркаме малко. Ще може ли микрофона, че става само микрофония? Да, господин Чамбов е добър експерт в горите. Горските предприятия са част от държавните предприятия, които имаме в Министерството на земеделието. В предишния кабинет една от, как да кажа, от лично моите неразбирания като ресори, беше, че общо взето за един ресор подговаряха по двама-трима заместник министри. И не се знаеше всъщност кой трябва накрая да свърши работата. Тоест отговорът ви е да. Господин Чамбов не, отговаря... отговора ми е следния. Господин Чамбов ще отговаря както за горските предприятия, така и за агенцията по горите. Защото аз като министър трябва да знам кой е отговорен за тая цялата ситуация и за нещата, които се случват в нея, включително и с цел контрол. Благодаря. Един министр, само да уточним. Нека да е последно. Да, не, не е въпрос. Правилно ли разбрах? Шефа на ББХ не смятате да го сменяте. Той остава и продължавате политиката по отношение на капитан Андреево, започната от правителството на Кирил Петков, като спазвате всички законови изисквания. Така ли? Това ли казвате? Това, правилно? Което ви казвам е следното. На този етап аз работя изключително добре с професор Даскалов. Това, което правиме, е абсолютно пълна подкрепа по отношение на работата на агенцията, за да може тя да не е сама. Законните са такива, каквито са компетентни органи агенция по храните. Ако има смени, разбира се, че ще ги разберете. Но както виждате, професора изпълнява и в момента собственото си. Плюс това, не задължението е правото на това, кой да назначи директора на агенция по храните и на неговите заместници на премиера. Пряко. Такава. Но на този етап премиера не ме е известявал за планове по отношение на това, нито сме коментирали такива. Тъй, че нормалната работа продължава. Благодаря ви, колеги. Ще имаме поводи. Знаете, че ние се стремим да сме открити. Може би някой път на неспециализираните медии досаждаме с прекалено експертните неща, които влизаме в детайли. Благодаря ви. Надявам се да работим добре с медиите, защото вие сте проводника на прозрачност. Вие сте хората, които на практика информират всички по веригата. Тъй, че благодаря ви. Да сме живи и здрави всичките сили в работата.